Сега вижте културовед Гъмов и неговата рубрика Култура Миянко. Дозата добър вкус в това мерзко предаване. Значи синус. 5 косинус 9 минус 32. Кое е това пиве? Момче, здравей, бе. Добре дошъл. Извинявай да те питам, преди да сме започнали. Колко е корен квадратен от 1237? Понеже сега попълвам това, годишна данъчна декларация. От януари попълвам, не ми излиза сметката, бе. Все на 0, все на 0. Не мога да е 0. Трябва да е на минус нещо. Казвай ти какво си дошъл. Тя ще го чака малко. Браво! Идваш при точния човек. Знаеш ли защо? Защото аз нямам абсолютно никаква връзка. Аз съм, така да се каже, самичък и мога много обективно да погледна на нещата. И като погледна обективно отстрани на нещата и започвам да се възбуждам. Шегувам се. Аз твърдо смятам, че изневерата е много полезна за една връзка. Ако питате, тя трябва да се узакони и съпрузите не по-отделно да я вършат, даже заедно. Чуйте, даже имаше някакво прекрасно обяснение, някаква терминология на това заедно, когато правиш някакви изневери. Свинг се нарича размяна на партньорите между две двойки. Чухте за това нещо? Свинг ли е, рок-н-рол ли е, там какво е, джайф ли е, няма значение. Страхотна изневера. Браво, ето това се кара. Да кажем, и жена ти отидете окошове. И вместо да почнете да пукате едни селати, да маете ръки и да гледате мач, да се посувате един друг, да се скарате, да набиете жените, по-добре директно от вратата, бам, директно в кревата и се запуквате. Нали, Гошо с жена ти няма да му се сърдиш, че той в момента омножда жена ти, тъй като ти копулираш с неговата. Нали? И става интересно. Бац, няма сърдни, няма това. А пък ако искаш се обърни, Гошко избацай, па жена ти с Гошовица. Дълга история, можеш хиляди варианти. Свингът би решил толкова много брачни проблеми. А не като, ето сега се сещам за един брилянтен пример. Като тези Ромео и Жулиета. Бре голяма драма, бре голямо чудо. Той стои отдолу, тя отгоре, подвиква нещо такова, не могат да се съберат, не им дават да правят най-елементарни неща. В същото време тези Отело и Дездемона. Бре, то не бе изневера и я удуши накрая. Чакай, Уил, чакай Шекспир, как се казва. Събери ги заедно. Ето тази Дездемона, понеже е по-опитна какичка, тя с Ромео, да го гушка, да го успокои, да го такова. В същото време Отело пък стои отдолу по терасата, той даже няма нужда да се качва. Нали е негър, нали е черен. Може и такова нещо. Събери ги четиримата, хоп да се лопаткат един друг. Ще видиш колко ще им тръгне нещата и сонета ще ти се получи, да се вика. Стига с тези драми. Ето, в световната литература има и други примери. Защо, например, тези семейство Адамс и семейство Флинстон? Оп, и те могат заедно. Свинг, винг. Също така Дон Кихот Санчо Панса с винето и поразяващата ръка. Какво име? Чудно! Снежанка и 7-те джуджета, заедно с Вълка и 7-те козлета. Точна бройка. Излизане 14. Не 14. 16. 8 на 8. Снежанка с Вълчо, а пък мъжки джуджета с Снежанка с Вълчо, а пък мъжките козлета с мъжките джуджета. Оп. Бъц. Козле джудже. Козле. Прескочи козлек. Прескочи джудже. Аз хубаво ви отговорих на тези въпроси. Я вие ми кажете сега, баба Цуцулана има ли мъж? Стоичков, да не вземат сега да ни го върнат от селта. Айде добре си е там. Айде да тръгвате. Или ако сте останете да направим един свинг, аз ти и камерата.